Здравейте. Нека видим малко какво става в PTR-а. Тук обаче не виждам какви са легендарните сили. Канайкова. Не видим какви тук този пич има 99-ка. В смисъл явно пак нещо тесто от Blizzard, но просто да видим и поглед да хвърлиме. Стандартно на мултишот явно ще се играе. Един новия пасива лич. Ша-ша-ша. Добре. Къде видим на... Да, ето вижте, 62-ка. Принцип монкове яко от кут с барбове. Има и крусейдери за 60-ки, но... Ай, тук как са... Нещо не виждам, обаче уж доктори. Ма няма да има уж доктори. Да, с 260 парагона трудно ще направиш, но определено нещо си тестват хорицата. Значи този ме печага, а този си е скрил оръжието. Не, този го е правил без оръжие. Така ли излиза? Бах ти маняк. Така, явно още не са ги махнали и пробват някакви схеми. Но има нещо доста бъгло. Доста интересно, доста яви. Едното... няма никой. Ето го и вирсета. Така, бено възчен. Чен бикен, бикен. Дружето без някакви... А, чантото. Е, ба, тякото чанто, човек. Ба, си го не и търки. Така. Не ми е монг. Че... Бърк. Още не съм сигнал е. Япати. Да, бе, да. Както и да ти, какво си? Това от новия сет. Не е вероятно. Ево... Да, явно така ще има някакви комбинации тук. Ца-ца. И... 80-ти парагон, но че това се тестови акаунт, т.е. според мен. Някой им тества. Те си пичва. Така. Не видим на нормал как е положението, защото... Нормала. Да, има уж доктори. Я, така, така. Стомай, глупости. Къде видим внутри? Как е положението? Три имаме 64-ки с два доктора. Че докторите също ще бъдат тук, там има крусейдери, не фигурират супер много, но за мен крусейдерите доста ще издишат тоя път. Айде го видим, какъв бил топич. Така... Япа ти! Ай, камсета се завръща с пълна сила. Тъй, а имам на двойки как се спичуете. На двойки... На двойки са барбове. На
въпреки баровете рулират. Поне за сега. Добре, нека видим солото-та как са. Солото-та прилично. Даже доста прилично. Крусейдерите определено ще имат по-слаб DPS, ма явно като гледам от суфрорите. И така, сега как са? Таймхантерите и те явно, те понеже са клас кинен герои, трудно ще бъде. Барвата си най-стабилно бъфантите. Докторите доста повече. Уизардите. Уизардите е така, че като най-силни може би да приемем в момента варварчетата. На сезона на Сол, как са нещата? Да, на 6299-ката, това е ясно. Виж, доктори, как са? 52. Много няма, че лесно мога да може 52 са направи. Да, 5299-ка, 63. Тук са по-добре. Седрите как са? И ми тишат. Само не са най-малата смрат са демидж. Вижда се. Пока бърбовете също обаче се представят много, но това рано още от сезона. Като цяло доста демидж ще нарият монковете явно и варварите.